ужасната вода в Германия и съм абсолютно сигурна и останалите европейски страни, но аз живея от 25 години в Германия и нещото, което ме мъчи адски много, това е водата, която е просто ужасна. Много варовика с страшно много хлор, което води до абсолютно изтощаване на косата и на кожата, раздразнения и много други. Ще ви кажа след малко, остани до край. Това, което адски много хора забелязват и веднага им прави впечатление, когато дойдат да живеят в Германия, е, че водата тук при къпането е просто ад. И за отрицателно време косите стават дампиран, както аз обичам да казвам. Използвам наистина уникални продукти, хора, без които не мога да си представя нито едно изкъпване след това. Само и само да поддържам малко от малко формата на косата си, но открих нещо наистина уникално, разбирате ли, уникално. Една система, която прочиства изцяло водата от хлор и не само това. Ето за този невероятен душ говоря, който наистина е едно приключение за себе си. Освен, че прочиства водата от хлора, също така вътре има и филтри с различни японски камъни и минавайки водата през този душ, вие през тя се минерализира и ионизира. Така че вие през цялото имате така нареченият спа ефект и минерализация на тялото, което действат супер отпускащо. Защо го казвам отпускащо? Още повече с кожни раздразнения и такива подобни други проблеми кожни, знаете също и от водата, от твърдата вода, как кожата се пресушава, ако имаме някакви обриви, екземи, алергии или нещо подобно, от самия хлор те се раздразняват още повече. За по-сериозни проблеми въобще няма да споменавам, но минавайки с хлорната вода, топла хлорна вода, се отварят и порите в нашето тяло. Представете си в момента, в който порите ни се отворят от топлата вода и всичкият този хлор, който навлиза и в нашия организъм. А какво би било, ако отворим порите и вътре нахълта така наречената термална вода? Самия хлор предизвиква също стрес на организма и по този начин се задвижва отново реакция от свободни радикали, които правят куп проблеми в нашето тяло, окисляват организма ни, предизвикват болести и тем подобни. Именно това исках да кажа, какво би било, ако отворим порите и вътре на хълта наистина една страхотна и минерална вода. Гарантирам ви, че чувството е просто неописуемо. Ще забравите с проблемите, свързани с косата, когато си я миете с водата в чужбина и много други. Така че, ако искаш да те запозная ето с този наистина уникален душ, пиши ми, коментирай, искам, ще се свържа с теб налично и ще ти обясня повече с всичките му предимства и екстри, които той притежава. Също така може да ме намериш директно в Facebook Гергана Витуарова с латински букви, както и тук по същия начин съм написана и със същата профилна снимка, така че да не се лутате и да се чудите къде съм. Очаквам ви, мили хора, и не е нужно да се мъчим с тази ужасна вода. И това далеч не е всичко, мили приятели, защото използвайки ефективни и качествени продукти, каквито използвам аз от компания T&D, те действат на 100% много по-дълбоко и още по-активно.
Така че наистина заслужава си при всички случаи да изчерпаме максималното от страхотните продукти. Така че опитайте, очаквам те за въпроси, съм насреща.